на мечтите. Да. Роли, нали беше в храма? Защо си тук в пазара? Да, аз бях в храма, но те нямаше там. Роли, аз ходих на пазар. Отидох в храма да те видя, но те нямаше. Не, аз там бях. Аз после бях първо в храма, после дойдех на пазар. Роли, защо ме лъжеш? Роли, обясни ми. Не те лъжа, Како. Лъжеш ме, Роли. Не те лъжа, Како. Роли! Роли, до сега никога не си ми посягала. Как може по-малката сестра да посяга на по-голямата? Ти ми противоречи, Како. Роли, повече не искам да те виждам. Да, добре, и аз не искам повече да те виждам, Како. Довиждане. Довиждане. Тригълник. Айде, идвай. Симар, защо си толкова разстроена? Какво е станало? Джави, спокойно, няма нищо. Просто... ето и Роли си идва. Какво говориш за мене, Како? Какво? Роли, нищо не говоря. Да, Просто бе. Джави ме попита защо съм разстроена, защо да не ни кажа. Да ми кажи. Хайде, Роли. какво чакаш? Роли, мислихте за моя сестра. Роли, Аз те обичах повече от всичко. Да, Како, и аз те обичах повече от всичко, но ти ми